Здравейте! Днешната игра се казва Огледало и е подходяща за всякакви възрасти. Целта на играта е да застанат един срещу друг участниците. Един е огледалото и имитира това, което прави човека срещу него. Тази задача и игра може да бъде както лесна, така и предизвикателна. Тази игра развива баланса, координацията, грубата моторика, позицията на тялото, разни социални умения и визуалните. Нека да видим. Искаш ли сега ти да ми даваш, аз да имитирам? Да. Хайде. С такива подсказки малко трудно. Това да мога. Тази игра може да се играе и с повече деца, като единия човек или възрастен застава пред групата деца и те се опитват да имитират възрастния. Също така можете да експериментирате и да предизвикате участниците, като забързате темпото. За бързина да се правят движенията, бързо да се смеят. Примерно единия играе за 30 секунди огледало, после играе други за 30 секунди. И както винаги, не забравяйте да се забавлявате. Чао, чао!